Подранили сте. Дайте ми само 5 минутки. Така е много по-добре. Поканих ви, за да ви покажа нещо ново и супер свежо. Ако сте в търсене на тристаен апартамент на разумна цена, много вероятно е този имот да ви хареса. Като идвахте насам, забелязахте ли, че блока се намира между два парка? Малкият парк до хотел Мираж и Поморина и реновирания прекрасен градски парк до басейн Арена Славейков. Кварталът е супер удобен за живеене, наблизо имате големи хипермаркети, мол, малки квартални магазинчета и нещо много важно, разбира се, безплатни места за паркиране. Но да се върнем в имота. Намираме се на 4-ти етаж в саниран блок с отлично поддържани общи части, ТЕЦ и площ на апартамента 60 квадрата. Имате 2 спални, като голямата е 16 квадрата. Тук даже може да си направите гардеробна. Всекидневната е 21 квадрата с напълно оборудвана кухня. Ето тук е мястото за дивана, а в тази част може да сложите трапезарията. Терасата е остъклена, а на ниво -2 имаме и мазе. В антрето има голяма ниша, предвидена за пералня, сушилня и място за съхранение. А банята е просто разкошна. Какво ще кажете? Показах ви всичко, но дали това е вашия нов дом, може да разберете само ако го видите на живо. Така че не губете време, обадете се за оглед.